Много красиво, нали? Да, но това не е поредният филм, който ще снимаме. Отново се върнахме на Родопите. Този път ще спим 5 дни на палатки, вместо 3, като миналия път. Сили го връд. Успяхме тази нощ да оцелем. Това е сокче от слива. Слива? Червена слива, да. Брега. В момента 800 метра. Денивелация. Не правете това вкъщи, деца. Те е ледено. Мале, с нощи имах чувството, че излетим, брат. Път беше изключително интересно, видяхме много неща, така че сега ще бъде още по-интересно. Утре ще скачаме от мост и ще правим още много интересни неща. Ще се видим и с един много готин човек, доста известен така в YouTube средите. Така че продължайте да гледате, въпреки че това тук що започна. Ако искате да видите как стигнахме до тази красота, може да видите. Таман тръгваме, аз си забравих обувките. Стигнахме в Пазарджик с водите. Там е пасата. Пасата ли? Да, моя. Пасата ли? Не е моя. Слава Богу. И сега ще пием по едно кафенце, отиваме да ядем палачинки при баба. И после продължаваме към Пловдив. Водито до сега спа. Аз писах там едни работи на компютъра. Сега отиваме да изпринтим един документ. В Пловдив сме. Пак си забрах ключовете за апартамент, човек, аз съм направил супер гуд, обаче добре, че комшиите имаха да ни включиха, иначе не знам какво ще направим. Пак ще да хода при Боби Див. Отивам да посрещна камерджията, защото се оказа, че той не си е взел ключовете от Пловдив, понеже той е локализиран в София. Но не си е бил взел ключовете и аз цял ден работя по сайта и в крайна сметка му писах да им какво става, ще ходим, няма ли да ходим. И аз вика, не съм си взел ключовете и седа отвън пред блока. What the fuck? И сега отиваме към Родопите. Аре, Влади, ставай за феновете, бе. Всички фенове на Влади искам да напишете в коментари. Влади, ставай. Това го няма никъде другаде, само Пловдив. Село Безводно камерджията може да покаже, че има язовир всъщност. Не е много безводно. И интересен факт е, че от този язовир извира река. В която река ние миналата година се къпахме. Да, това е в тази река тук. Много бяхме от другата страна планината, сега сме от тази. И сега продължаваме напред да видим какво ще намерим. Ето е реката отблизо. Гледайте откъде извира. Това е най-вероятно е тунел, който е направен за да преминава реката, не е канал. Водата е много чиста. Чудим се дали да не сложим по едни бански, човек, защото водата е уникална. Най-вероятно е много студена. Мале, водата е ледена. Водата е ледена. Страш. Гледайте. Отиваш в тунела ли? Ай, чао. Водата е пълна с риби, което значи, че е много чиста. Много е чиста водата. Ама е много студена, бе. Как да влезем в тази студена вода?
Тя е ледена, човек. Тя направо е ледена. Няма ли да влизаме в нея? Много е стръмно. Страшно е. Стръмно. Абе, ние, за да стигнем до това село безводно, човек, тук някакви бариери ни отварят някакви работи. Тук пише някаква зона за спиране. Стигнахме на центъра на село безводно и очудващо за всички е пълно с чешми. Навсякъде има чешми, на които има някакви надписи на турски, което е много интересно. И човека, който ни пусна през бариерата, също беше турчен. Тук може би с такива. Видяхме всички видове животни, кокошки, кози, овце, пълно е с крави. И сега ще обиколиме селото, да видим какво ще видим. И ще потърсим място за нощуване. Си опънем палатката. Ето ни го кучето. Здравей. Здравей, ще му хапеш? Не му хапеш? Това куче е с нас, откакто дойдохме. Его там долу язовира, се вижда. Тук викам да обиколиме всичките местни. На всеки по едно кафенце. Ние от толкова кафета на аванта ще ни дойде. Ще предозираме от толкова кафета. Ще бе нови запознанства, мои гаджета си намерим. Влади иска да си фаща гадже от село безводно. Ако има свободни да пишат. Ще му оставим инстаграма. Това е много интересно. Това е нещо като кладенче, което събира вода и хората са изгребвали водата от кладенчето и са използвали. Това е било стария вариант на чешма. Излизали са подпочвени води, както той в момента има тук, и са използвали водата. А в днешно време има това. И тук някакви мрамори, брат. Това е след, това е преди. Много модерни сме станали. И тук е много добър момент да споменеме: пазете горите от пожари. 99% от пожарите в горите са причинени от човешка дейност. Включително и ние щяхме да запалим гората миналия път, но това не е от значение. Ой, Влади! Така че много внимавайте, като палите огън в гората и не си фърляйте шибаните фасове, брато, по улицата или в някаква трева, защото всичко е супер сухо и цялата гора ще изгори. А без гората, без природата, ние не сме за никъде. Та тук в това село колко жители има? Няма много. Няма много. До момента 20-25 семейства. 25 Те са стари баби. Да. Стари, еднак ще един... Ма тук няма аптека, магазин, нищо няма такива. няма. А вие като кметски наместник, каква длъжност изпълнявате? Каква длъжност? Когато спре тока, обаждам се, когато има каране проблем, обаждам. Решавате го. Обаждам на полицията там в Черноочене. Такива проблеми. Че това тук проблеми има ли? Проблеми има, да. По-нагоре има една жълта сграда, това беше преди магазин. Сега го купиха, ремонт правят там. Там двама души винаги са пияни. И един има кози. Горе-долу 50-60 кози. Изобщо не ги гледа. Козите обикалят. Казваш му нещо, а ти кой си? Аз какъв човек имам долу и наистина има. Аз в полицията обаждам, той обажда на някой там Кърджали. Прокурор бил Чавдаров, приятели са. Аз обаждам на полицията, той обажда на прокурора,
прокурора действа, полицията там, никой не идва. И полицията става не някаква идва. схема, бе. Нищо не става. Мечки има. Мечки има. Мечки в селото няма. В селото има прасета колкото искаш. То вечера тук влизат в градинките. Много са. От нещо трябва да се притесняваме. Не, няма тук вътре в селото. Прасета, ама не диви или какви? Диви са. Диви? Диви, да. Илегали. Илегали. Вие ловите ли ги, не? Не, това е забранено. Това е Орхан Мурат. Има един певец. Не знам го, да. А това е последната къща. Това е тяхна къща. Честно, бе? Честно, да. То от това село ли? От това село. То и чешмата е не тяхна. Брат му ремонт направи. Аха. Той е боклуга и той хвърля. И чешмата е буклук. Да, той, защото на къщата ремонт направи. Предположих, че има нещо Да. общо. Отвътре, което има старо, всичко там хвърли. Да Вие остане. имате ли Имам. Аз. план такъв да някой ден да си ходите? Ами като ме изкарат от тук от работата, изчезвам. Какво да правя тук? Къде ходите? Имам аз Молдова, Асеновград. Там Тук на село не е ли колко? по-хубаво, ме без пари тук, какво да правим? Тук хич не е хубаво, какво ще правиш? Викам, Да имат да си богат, да си тук. тук е хубаво като вас да дойдете Събота, един-два дена неделя. и да изчезвате. Като нашите мати, 2 дена най-много. Това е хубаво, Третия ден тука. бягат. А викат колко хубаво. За вас е хубаво, ама за нас. Бяхме на кафе с хората и то след това спрях да снимам, защото не исках човека да ги притеснява все пак, защото те видоха много хора. Обаче видоха и техните деца, които ни разказаха как са ходили да работят в Норвегия. Ма бая време, 2 години били там да работят и повече, нали? И сега се върнали тук в България и ни разказаха толкова интересни истории за Норвегия, как там има периоди, в които е постоянно нощ, как е постоянно ден, за северното сияние. Супер готини хора. Направиха ни кафе, супер гостоприемни. Много приятно си изкарахме. Вие сте видяли най-вероятно няколко кадъра. Това даже е и кмета на селото. Кмета на село Безводно. И сега ще ходим да опъваме палатката. Но да, хората тук са страшно гостоприемни, много готини. Всичките са прекрасни.